Eu, gospodin Bjalta, iso bomba. Iso pečeni, ne prženi. Čičo, ti si художник. Всъщност, Джеси, те са само обикновени съставки. Не, Джеси, не си ядем запасите. Господин Бял! Джеси! Всеки ще иска да опита това. И аз знам точно човек, с когото да говорим. Кристия! Наричаме ги Чичо. Кажи им името. Чичо! Колко ти имате? Имаме 6 различни вкуса, йоу. 7! Правите 7! 7. 7 е добре. Да. Чичо, ще пиздев нещо по-добро.